връзка този часовник и служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам за какво ги правите тия цилкове. Кажете колко пари искате. Не знам. Цанко, не можем да правим предаване само за часовници. Твоите хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова лесно, колкото звучи. Извиняваш се на министъра и не забравяй за парите, бе. Простичко е.